Тодор Неделев е играчът на мача между Берое и Ботев Пловдив, след като вкара уникален гол. Тошко, честито. Разкажи ни повече, как ти видя двубоя? Еми, знаете, че този мач е дерби на Тракия Саводи. Много тежък мач, като си има предвид, че преди 3 дена играхме за Суперкупата. Но хубаво е, че не можахме да загубим. Жалкото е, че не спечелихме, но точката си е точка, защото знаете, че в Стара Загора трудно се играе. Гол и града. Разкажи ни малко повече. Кажи ни малко повече за този гол. За втори път ти се случва да вкараш от толкова голяма дистанция на този стадион. Еми, усетих, че иска да я дава на другия защитник. За радост пресяках паса и така бързо се ориентирах и видях, че вратаря излезна и бих и тя влезна. Докъде се стигат целите на Ботев? Постигнахте нещо много значимо с спечелването на Суперкупата. Никой не очакваше нищо от вас. Какво е сега в съблекалнята? Какво си мислите? Какво искате да направите? Ами след тези мачове, където взехме купа и Суперкупа, виждате, че всеки отбор излиза срещу нас на, да кажа, на 101%. Виждате, че всички мачове са тежки, но аз се надявам ние с добра игра да влезнем тази година в щит, защото наистина имаме много добър отбор и много добър колектив. И ще е жалко тази година отново да не сме в шестицата. Появиха се информации през седмицата, че си желан от китайски клубове. Как ти влияят всичките тези неща? Има ли възможност да отидеш отново навън, след като беше в Майнц и все още си собственост на Майнц? Ами аз мога да кажа на всички, дето пишат за Китай, че това няма нищо вярно, защото ми пишат, че някакъв менеджер докарал за Суперкупата някакви китайци, а те нито са менеджери, нито нищо, просто са му някакви приятели. Не знам защо се пишат такива работи. Винаги преди някой важен матч почва да се пише за някой футболист. Не знам, иска да го разконцентрират ли, не мога да разбера, но абсолютно нищо вярно няма това. Да разбирам, че ти си ги надмогнал тези неща, които се пишат. Абсолютно. Предстои ви мач с Черно море, който е на първо място в класирането и така изненада всички с представянето си до момента. Ще можете ли там да се представите на високо ниво, да намерите своята игра, тъй като днес не се получи да спечелите поне? Ами да, Черно море започнаха доста добре, събраха доста добър отбор, доста опитни футболисти. Отново ще бъде тежък мач, но аз се надявам този път така с една добра игра да успеем да победим отбор на Черно море. Благодаря ти, Тошко, пожелавам ти успех. Това бе играчът на мача между Берое и Ботев, Тодор Неделев.